прическа поставим на първо място, трябва Ники да ми я направи. Тук имаме кок. Не, днес ще си спуснем та коса. Добре, на 70-то. Плитки... Нямаме толкова време Нямаме днес. време наистина по Са яки, затова на трето. Не. Нямам бритон. Прекалено обикновено. Клеопатра няма да е днес. Не Боб? искам късо. Боб Не. тренда? Давай късо. Не. Не. О, не. Кокче пак не. По-скоро Не. не. Плитки, отново плитки. Не, това е вълна. Фейт. Виж. Имаш фейт. Ще ми Искаш ли направиш. един фейт от тази Е, страна? тук да ме обръснеш, Айде, може. правим го, чакай. Не. Кендъл Дженер яка, ама няма. Плитки, по-скоро не. Искам да си изпусна та коса, да ти издържи косата повече време. Добре. Пето място. Ме кеф, защото е. Айде. Дай четвърто. Пашка... Това си ми го правил. Да, но не е за днес. Но не е за... Дай Добре. да си придържаме към правото. Второ ще го сама. И пусната по-скоро. Да! Това е много яко. Айде. Добре. И почти твоя цвят. Дръвка. О, Да. добре. Айде. Слагаме го на първо. Обаче каквото се падне на пето, ще го направиш в час-две. Айде, правим го. Добре, сега ще направим това. И другия път ми правиш? Yes! Добре. И това е крайният резултат. Много ти отива и готина прическа. Така че запишете си част при мен, ако искате такава. Ники ми е правил всякакви прически в профила и трябва да отидете много надолу, за да видите когато бях с червена коса. О, да. Той Това ме е бъде всъщност за- май първата част на тази поредица, Да. така че харесайте това във видео, ако искате да има още такива.